Chicos, no ni gibt es Namen, Chico. Чим кажуть, є мова досі і скачен, є суд качен. Моги в кара тут як диспансер. Як це привлечало? Вікай вам, прошу, вікай! Сега ви. Дружу Венецію, шоп та гази. Ще хочеш ли? Смел, не ги предавай. Няма да ги предам, бе. Тя групата ще мине през тях, бе. Не, какво се подняваш? Няма мине през тях. Ходи, ще ги снимам. Ой, рад тебе. Там был.